Айде, момчета! Това е специално за Пламен Курта. Ой! Чакай, че щяхме да направим фално да падне на ножа. Ето батите Ваньо Майстора и перфектната група. Ваньо Майстора е стрелеца, искам да ти ви кажа. Аз съм ножара и съм полумайстора. Бах ти, свинята майни. Ама, много хубаво ги зла. Да, да. Аз също къде издадах и ти викам, Ваньо, зад гърба, че ти стреля 2 пъти, а? Не. Сега ще видим. Ще го потърся. Да, видях ги. Тъй ли? И то, рахте стреля и той. Ами, те, момчета, това е за сега от мен. Много свини, хубави кучета, колко му и човек да ги гърми или да ги коли. Пацо, имаш идеалната възможност да се гледаш отбора благодарение на мене. И това е. За сега казвам ви чао, защото има още свини напред и ще ми трябва, може да ми трябва още памет, а вече няма много. Айде от мен толкова.